Я елечето. Айде, елечето. Айде. Вратовръзката, като момченци. Ой. Буно да лязам. Сега ще го оправя. Ако Дай искаш. обувката, само да ги видя. Да. Само да ги видя. така. Само да махнем цената дали са. Няма проблем, само е тебе. Добре. Идеално. Нищо малко, после ще го събличем. Аз зато и тези ги взимах за първоначало. Айде, бабу. Мария, сега взим шакор, да се чува. А? Той ми е красавица. Бабу, сега ще парфумираме малко. Изчакай малко. Я да ви вземи. Това е малко... Да. Така е. Да. Чакай да те парфумираме малко.